С народни хора около огъня и концерт на победителя във фолклорния фестивал Пирин Фолк 2016 Цветлин Миланов, Враца ще изпрати старата и ще посрещне новата 2018 година. За всички решили да празнуват заедно на площад Христо Ботев, програмата ще започне в 23 часа и 30 минути. Точно в полунощ с химна на Република България и изпълнение на Дунавско хоро ще се отбележи началото на новата 2018 година. Приветствие към жителите и гостите на града ще отправи кметът Калин Каменов, а небето над Враца ще засияе от многоцветна празнична заря. В 0 часа и 30 минути на откритата сцена на централния площад ще излезе Светлин Миланов, който ще зарадва със своите изпълнения празнуващите. Заедно с него в програмата участие ще вземе и духов оркестър Огоста. Жителите и гостите на Мездра ще посрещнат новата 2018 година на площад България, заедно с квартетът за народни песни Славей. Програмата в Железничарския град ще започне в 23 часа и 30 минути. В последните минути на старата година своето приветствие ще отправи кметът инженер Геннади Съпков. В полунощ ще стартира първата част от концерта на квартет Славей, който ще продължи 30 минути. Празнуващите ще имат възможността да се насладят на изпълнение на едни от най-добрите народни певици – Светла Караджова, Лиляна Галевска, Марияна Лютова и Кристина Карамфилова. Те ще представят проекта по площадна музика, включващ изпълнение на най-добрите фолклорни оркестри на България, авторски аранжименти на български композитори, както и църковно-славянски песнопения. В 0 часа и 30 минути инженер Съпков ще поздрави жителите на община Мездра с посрещането на новата 2018 година, след което небето на централния площад ще освети пишна заря. Празничната програма ще завърши с втора част от концерта на квартет Славей.